Заплашихме него! Никога! Молише ли се да бъде снимано? И каза, че иска да бе! Не, не! И каза, че иска да е с нас самия фен. Кажете ни отново, какво казвате си? Молеше да бъде снимано? Бе, изчакайте малко, бе, залата. Върнете се напред. Може да слушайте снимата. Гледайте. Само пуска да се снима, да бъде известно като нас, и само ще да се снима, може да пите тия билет. Момчето само пуска да се снима. Добре.